Здравейте, приятели! Сега ще видим реколтата от... колко ароматно мирише. Реколтата от Фейхуа. Кога ще изсипим тази купа. Обаче аз за цвета ще хвана, да може да снимам. И така. Така. И в същото време ще слагам плодовете да се виждат. Това е тази годишната реколта. Ще опитаме вкуса. Прекрасен цвят. Изключително ароматно. Може би това е озряло, него ще опитаме после. Добре озряло, значи да кажем, събира се не от дървото, а когато окапи тези всичките. Днес ги събрах при окапало състояние на плода. Виждате, за какво количество говорим, от едно малко дръвче. Ето, виждате колко фейхоа. Има още толкова, но е в чантата, не мога да я, не мога евентуално да я събера, а нямаме много време. Ще се направя всичко възможно да опитам така. Това може да е озряло, него ще го издам. Ще го дегустираме, път най-мал земята. Еми това е. Има още от първата. Няма как да го съберем. Така, сега затворявам тук. Това се вижда добре. Сега ще направим една дегустация. Взема се лъжичка, ножче. Всичко. Така. Режем един плод. Виждате какво представлява отвътре. Режем още един. Стеля, че искаш ли ти да опиташ? Изгребваме стъжичката. Още докато се реже, аромата е много силен. Силен, специфичен. Не напразно му казват ананасова глава. Въпреки че... На тебе на какво ти мириш? А? На, как на парфюм? На парфюм. На много хубаво. Така ли? Искаш едно? Семена вътре почти няма. Какъв е този сорт? Нямам идея. Семена вътре почти няма. Ето това е едно семенце. Но ако може да се види въобще. Но това е, няма семена. Странно. Много малко семена има вътре. Много малко е. Това е. Кората, одеве ядах с кората. Хареса ми. Леко така е. Твърдичка. Не е като на ягодовата глава. Вкуса въобще не може да се мери с ягодовата глава. Просто това е уникално. Фейхоата е нещо, как казвам, уникално. На мен лично ми хареса много повече от главата. Много повече. Първо, главата има много
твърди семена вътре. Както виждате сами, тук семе почти липсва. Има някакви, които въобще по никакъв начин не се усещат. Съдържа много йод. Кората също, сега ще опитам кората, ще кажа какъв е вкуса на кората. Вкусно е, защо не? Но леко е стипцева самата кора. Така че предпочитам да си хапам вътрешността. За разлика от ягодовата глава, на която кората е много ароматна, сладка, вкусна. Тук такова нещо при кората отсъства. Ето кората. Това е. Друго няма какво да кажем за нея. Екота е добра. Като размери плодовете, виждате ги. Какви са? Има, разбира се, и по-древни. Ето. Но мисля, че това е някъде най-древното. Като плод. Много роди, наистина много. Има още в чатата. Така че... Айде да разрежем още една. Да видим има ли разлика. Тази отвън е наранена, явно като е паднала, паднала е по-високо. Да видим има ли разлика. Не. Не само, че няма разлика, ами и още по-сладка и вкусна. Въобще... Перфектно. Ами, за пихлата в нашия форум сме писали всичко, така че няма какво да добавя. Бон апети! Това е. Чао, чао.